kokuje RTS. Чай, си мислих да не се справя. OnlyFans, мислих как ти имам да има някакъв, как да пишем в Facebook подкаст. И си снимам някакъв раз и скачам. Това ще е много трос. Мастия, стоп. Няма врат кега бърси. Бърси с краката, не. Никога не съм в живота, не съм се бърсил на краката и винаги съм казал, кой си бърсни краката, ръцете за мен и си бърсни путката. Ето ги. Жут са много космати, не се ба, много. На камера трудно са, ще се видят сигурно, в мен за десната. Много са ми космати. Космат and proud съм аз. Чай, тук ще. Акшелер, never mind. А тази сяло иде да ми лиш, хават. Малко го беше ата така. Ще ми кръвта, видяхте ми кръвта? Зависи коя форма взема. За
Това вземам Kingdom Jam, защото следващото ми база ще знам за коя форма ще играя. И в двете форми вземам Kingdom Jam. Ако взема тук два Long Sword-а да правя това и взема раз, не, нали ще се преба. Та игра не мога да чакам втора форма. Взема първото, която игре. Е, сега е даже къде ме ганка на блот за форма. Перфектно се тъпнете. Айде, айде, айде. Не знам, що обаче малко нашите рефюзват някакво, да. Асасин даре, найс. Много съм силен. Като скачам за тъщата на голова, за тази съм и на второ на първи ред. До
Брат, Кен казих се. Сайлас. На тия четири герои няма кой да ме барне по скила и така, разбирате. Това е обяснение, че на тия три герои няма по-добър играч, четири герои. На флаша. Добре. То аз прекалено много изнаглях, човек. Видях ли как не се наврях? Като ще има ретард. То няма нищо, що не биеш по мен. Не знам, що не уби лист, не биеш по мен, който всичко било. Та, ние губим. Просто го стартнете. Сега не можем. Трябва.